Мамо, какво ще прави с тези кълбета и защо са точно бяло и червен цвят? Не помниш ли, мило дете, скоро наближава празника на Мартински, които се спъзват с бяло и червен конец. Има една интересна легенда, която разказва как и кога се появи този български обичай. Разкажи ми, моля те, искам да знам тази история. Знаеш ли, че тези кълбета са вълшебни? Ако търгуваш белото, той ще те заведе в миналото. Ако търгуваш червеното, той ще те върне в обратния път. Наистина ли? Еха, дай да опитам. Нека да видим какво се случило преди толкова много години и векове. Към края на своя живот, владетелят на прабългарите хан Кубрат повикал 5 си сина и им заръчал да не се разделят, да бъдат винаги заедно, за да не могат врагове да ги нападнат и поробят. Минало се време, ханът починал. Тогава хазарите нападнали прабългарите и пленили дъщерята на Кубрат Хуба. Предводителят на хуните хан Шина предложил на синовете: ако ме признаете за ваш владетел, ще свода сестра ви хубаво и ще свода земите ви. Ханските синове били поставени пред трудно изпитание. Най-големия син Баян признал хазарите и останал при пленената си сестра. А второ Кубе Йосеф решили да напуснат земите и да потеглят на юг. Преди да се разделят, братята тайно се отговорили с Хуба и Баян. Останете при хана Шина, докато намерим свободни земи. Да ви изпратим... След това да ви изпратим един гълъб с вържана златна нишка. Това да бъде знак да избягате. Не след дълго при Хуба долетял гълъбът, който имал златен конец на крачето. Птицата трябвало да ги отведе до голямата река Дунав, откъдето започнали новите племени на България. Хана Спарух ме изпрати да ви покажа пътя към свободната земя. Следвайте ми. Реката е дълбока и не можем да преминем на другия бряг. Нека да вържем бягонец на глава, за да покажем на Спарух, че имаме нужда от помощ. Дано по-бързе дойде да ни помогне. Баян хванал бял конец, който Хуба вързал на крачето на глава. Пуснали птицата да полети, но внезапно се появили преследвачи. Те ранили Баян с стрела в ръката и началото на конеца, който държал, почервежал кръвта му. В този момент на другия бряг се появил Аспарух с неговите войници. Хуните, като го видели, побягнали. Аспарух помогнал на Хуба и Баян да минат реката и ги отвел при своите войници. Взел конеца Баян и бега му край, завързал с червения, закачил всеки един от своите войници, скъсче от този свещен конец. След това Аспарух застанал пред войската и признал: Аз и моите братя не послушахме съветът на баща си и така заплатихме с кръвта си своето разделение. Тази червен бял конец е нишката, която ни свърза като българи. Никога да не се разкъсва, да сме здрави, да сме весели, да сме щастливи, да сме българи. Бил ден, първи на месец март, лето 681. От тогава на 1 март всички българи се окисват с червено-бели мартинички, носещи здраве, радост и успех. Мамо, ето ме, върнах се. Много интересна беше легендата. Хайде, възи ми и на мен мартиничка, за да съм здрава, весела и щастлива. Напомня, че сме българи, където и по света да се намираме и да помним своите традиции.